Питал съм Шал Хекси и както виждате днес ще играем Minecraft Build Battle. Преди да започнем искам да благодаря на OZONBG, че подкрепят това видео и освен това може да използвате нашите промокодове PACTATECH за 3% отстъпка на техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. А сега да видим каква ще бъде днешната тема. Bridge and Spider, Oven и Spaceship. Ами нека направим Spaceship или нещо от този род. Не, защо трябва да правим мост? Добре. Ще правим мост. Така. Ами като за начало, бързо да взема вода. Бързо направя пода течен. Така, пум. И сега да започнем с издигането на нашия мост. Честно казано се чудя с какъв цвят да го направя, но ще го направя ето с такъв. Като да речем... Ето така. Ще го направим толкова широк и от тук започва нашето изкачване, само че ето така. Така. Предполагам, че ще ми стигне времето, надявам се. Чакайте сега, трябва да намеря нужните материали. Това малко ще ми отнеме време обаче. Стените, не такава стена. Всъщност само такава ли имаше, бе? Това как се водеше? Уоу. What? Нямаше ли едни по-хубави? Уау. Или те се казват някакво друго? Аз май... Не, на нова версия играя, бе. Ай, странно. Защо така? Мислях си, че има и други. Така... Опа, времето почти ми изтече, аз още нищо не съм направил. Ей, това мразя в тази игра, че нямам време. Винаги трябва да бързам. Тук стана малко по-дълго от предното, ама няма как да ги направим. Еднакви няма кой да се занимава да брои. За жалост... не го направих кой знае колко голям. На мен цвета им беше да бъде по-голям. Но какво такова? Сега ще видим какво ще излезе от този наш мост. Мале, какви са тия звуци, бе? Ето така. Бум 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 бум. Наистина ще бъде малко странен, но пък ако успея да направя това, което искам, ще стане як. О-оу, имаме проблем, остават ни само 2 минути. Така, трябва да намеря центъра му, предполагам това е центъра му. 2 минути remaining, fuck. Сега ми трябва... Това. What? Чакай малко, бе. Ето така ще го оставим. Схванахте ма идеята ми, ама в Майнкрафта това трябва да е твърде голямо, за да се получи яко. Какво да се прави? Бум. Але, не мале, една минута ми остава. Аз тия малки са красотики. Има да ги редя до утре. Ох, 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 ох. Защо се захванах точно с това? Така. На... Долу. Пред. Пред. Долу. Пум.
Така. Сега искам да сложа нещо, което... Нещо. Светлина ми трябва. Къде беше, бе? О, факт, забравя къде са светлините. Добре, ще взема това. Ето така. И дап! Това ще бъде моят величествен мост. Оф, нямам на идея как се справих. Сега ще видим останалите. Така. Моста на влюбените. Това е много яко, ще дам легендари на това. Много е кеф идеята. Малък мост. Той е пич повече обърнал внимание на това да слага земя отстрани и е загубил доста време. Ще дам гуд. Тук имаме нещо като моята идея, само че направено от дърво. Няма парапетчета, брат, ще падна от моста. А не, също няма. Добре, ще дам гуд за това също. Тук, като гледам, този човек е обърнал внимание на природата около моста. Ще му дам окей на това. Просто един обикновен мост и на това ще дам окей. Няма нищо впечатляващо по него. И аз можех да направя такова. Това по-скоро ми прилича на... такова, на балон. Не знам. Ако махнем това, се ми прилича на балон. I had no time. То нормално. Започва си нещо голямо, аз затова не исках моето да е голямо, защото нямаше да стигна. Тук имаме отново обикновено мощче. Оставям го така, с окей. Проблем. Не виждам път до този мост. Няма да гласувам за това, защото като руина изглежда. Не знам това харесва ли ви. Дори трябва да скачаш, за да се качваш. Това е моята простотия. Надявам се да ми хареса, като гледам... О, не, брат! О, то държи легендари. О, да. Pro has more time. Какво? Тук имаме мост, който е дори с такова спътно очертание. Оле-ле, мале. Какво е трябвало да бъде това? И мостът на любовта спечели. А аз съм на трета позиция. Добре, доволен съм, в топ 3 съм. Това за мен си е постижение, защото, както знаете, не съм един от най-добрите билдъри. Да, имам идеи, проблем е, че аз не мога да ги правя тия идеи, защото съм некадърен строител и въображението ми не работи. Много куца. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и обличи ли яхте. Бай-бай!